Добър ден, прекрасни дами и господа! С вас е доктор Ко и днес ние ще говорим за една специална тема за жени. Жени, слушайте внимателно. Как да разберем, че той е готов за брак? Защото все пак в крайна сметка, често това, което иска жена, това е едно щастливо семейство, деца и мъжкото готов за брак. Често чувам от жени, но той не е готов, той не предлага брак, аз съм се загубила 7 години, го чакайки, казвам, чакай. А ти отначало не си ли видял, че той не е готов? А може ли да видиш по някакъв начин? Можеш. И сега ще ви го обясня. Какъв мъж е готов за брак? Има няколко въпроса, които задаваш на първата среща, да разбереш изобщо дали той има такава готовност. А първо го питаш. Ти как си представяш нашето съвместно бъдеще? На този въпрос на много мъже бре така. Съвместно бъдеще? А то има ли такова? Тоест той дори изобщо не е мислил в тази посока. Тоест няма такъв филм в главата му. Втори въпрос. А как си представяш своето семейство? И ако той каза, о, но то още много години, аз не знам, това е не моята история, още ми трябва време. Мъжкото е готов към семейство, каза, о, аз искам две деца, искам къща, искам кучето, искам да живеем заедно и така нататък. За кое се грижиш? Дали той изобщо има способност и навик да се грижи? Може би той помага на баба си и там в Коледа там или там в неделя идва и носи там на нея плодове или там никакви неща. Може би помага на племенички или племенники. Може би помага на своите родители. Може би помага на своите приятели. Тоест доколко човек е грижовен. Мъже, които са принципно грижовни, са много подходящи за семейство. Ако той е заклят ерген егоист, ще ви е трудно да го накарате да бъде семейен. Тоест той принципно няма навик да се грижим и няма навик да се дава, възможно е, но доста по-трудно и доста повече време ще ви отнема да го опитомите. И тогава първо го научава да се грижи поне за теб. Може да вземете и там кучето, може да вземете цветя, да видиш доколко човек е склонен да дава и да се грижи. Следващото нещо, доколко той приключил старите си отношения. Кажи им за своята бившата. Ако той още продължава да говори за своята бившата постоянно, той не е готов за брак на 100%. Той още не е живял миналото си и какво бъдеще може да градиш такъв човек. Тогава по-добре да се разделиш, да му дадеш още време и кажеш, когато ще изчистиш бившата си, обади ми и тогава ще работим и ще говорим. Дали си готов за новите отношения? Освен това, мъжекота искат брак, те говорят за това. Те ти запознават със своите родители, те ти запознават своите приятели. Те планират общи семейни почивки, те планират общите хоби, те планират общия семейния бюджет. А той е готов да инвестира, да пазарува с теб в супермаркета, да сготвите заедно вечеря. А той се остава при теб и не само заради секс, а помага ти по вкъщи, разпределите отговорност, той хвърли буклука. Тоест ти виждаш, че той наистина поема ангажименти към теб и към вашата връзка. Ако партньорът ти казва, аз искам само секс без отношения, той не е готов към брак. И тогава, ако ти си готова само към секс, кажеш, окей, аз съм такава. Ако ти искаш повече, казваш, сори, но това не е моята история, аз се търся сериозни отношения. Имате една предвид. За да бъдат сериозни отношения не означава, че трябва да бъдеш сериозна. Често правят тази грешка. Аз съм много сериозна жена. И ако вървя с сериозно лице, той реши, че аз съм сериозна жена и ще ми взема на сериозно. А няма да се получи. Усмихвайте се, дайте лекота на партньора, забавлявайте се, наслаждавайте се на живота. Важно той да се влюби във вас и дори ако изначално той нямаше идея, че иска брак, виждайки колко сте очарователна жена, колко сте готина, колко сте отворена, колко сте женствена, красива, любвеобилна, нежна, той каза, Господи, тази жена не мога да я изпусна. Искам да се оженя за нея и да бъдем заедно завинаги. А така, че бъдете любящи, доверчиви, отворени, наивни и тогава той ще поиска с вас. В моята книга описвам детайлно как да получиш покана за брак и да го намериш 33 дни до мечта. Може да намерите по книжарница. Гледайте нас в Доктор Ко, в нашата Facebook страница и в нашия вебсайт natalia.bg. Пожелавам ви да намирате мъже подходящи за брак, много сватби и деца. Заслужава го!